Вече сме заедно с редактора на сайта Аз чета, Мария Дуковска и Спаска Тарандова от Столична библиотека. Добър ден, благодаря ви, че сме заедно на този празник. Добър ден. Поводът да сме заедно тук е една прекрасна инициатива, именно забавното лятно четене. Може ли четенето да е забавно и особено лятно време? Четенето по принцип трябва да е забавно. Това, което... За децата конкретно. За децата задължително трябва да е забавно. И за това кампанията озаглавихме забавното лятно четене, тъй като, както сподели един български учител, който днес, освен наш празник, е най-вече на учителите и на учениците, че първо трябва да научим да четат децата с любов, а след това те ще открият онова нужно за тях знание, което ще им служи в живота. Така че четенето трябва да е забавно. Не знам, предполагам Мария споделя това, тъй като заедно правим тази кампания за трета поредна година. Сега ще я стартираме и се надяваме да стане една традиция и всяко лято да бъде забавно децата, игрите и четенето да, се съчетават. Състезателният характер в нашата инициатива... Има игра в цялата работа. Да, много е силен. Децата попълват онлайн читателски дневник в нашия сайт azdetetu.bg. Кампанията стартира сега на 28 май. Ще продължи до края на лятото, когато резултатите ще бъдат обявени около първия учебен ден. И само да ви кажа, че за две години, откакто съществува инициативата, над 5000 деца се включили от цялата страна, попълвайки читателския дневник. Тази година се надяваме да подобрим и да има още повече деца. Само да споменем, че предишните две издания на инициативата, София и Русе, са двата града, които са излъчени за най-любящи книгите ученици. Да. И доколкото разбирам, има доста силен елемент на надпревара между градовете. Ами разбира се, нормално е, децата по принцип искат да печелят, искат да са първи. Ние трябва да използваме тази тяхна мотивация, като се впрягат усилията на библиотекари, на учители, на родители и децата са мотивирани да бъдат първи в нещо. И всъщност вие какво правите по време на тази инициатива лятна кампания? Посещавате градове? Да, посещаваме различни градове, като се тази стремим... Година, тази година ще започнем в Гоце Делчев. Разбира се, символичното откриване на кампанията ще бъде в София на 28 май, след което на 30 май ще посетим Гоце Делчев, след което ще отидем в Копривщица, Шумен и Разград. За момента това са потвърдените градове. Общо взето ще прекусите цяла България да. На длъж и да. На шир. Провеждат се събитията в читалищната библиотека или областни библиотека? Да, или в регионалната библиотека. Те са 28 в страната. В случая ще бъдат 3 от тях и останалите ще бъдат читалищни библиотеки. И това, което е положителното, че на място имат възможност колегите да поканят местни писатели, да. Местни лидери, които са примери за децата, за да могат в едно такова непосредствено общуване, което е свързано с рисуване, с четене, с някой път разиграват етюди от приказки. Всяка библиотека, познавайки своите деца, има възможност да даде идеите. Ние участваме в реализация. Подаряваме книги на децата, така че се получава един хубав празник. Интересното е, че вие имате един много интересен подход. Въпросът не е само да се гласува за една или друга книга, че е прочетена N пъти, да. А вие имате едно проверка на знанията. Проверка на знанията. Когато, така е. Да, когато децата се регистрират, само да спомена, че участниците в гласуването в самия читателски дневник са ученици между първи и седми клас. Да. И когато те попълват колко книги, кои книги са прочели през лятната ваканция, ние им задаваме за всяка книга по един-два въпроса, с които да разберем дали действително познават съдържанието, да не би да намучкват. И така разбираме колко всъщност книги са прочели действително. Добре, най-четящите деца от предишните две години, колко книги бяха прочели, че да застанат на първо място? Мисля, че едното момиченце първата година от Варна беше прочело 196 книги, да. Нещо в този порядък. Миналата година резултата на момчето от Русе беше близък. Всъщност това, което, тъй като те са деца по-големи, в смисъл приятно, те са 5-ти, 4-ти клас, част от тях си бяха отбелязали книги от предните години, но това значи, че тези
деца като цяло са чели с разбиране и помнене, тъй като въпросите трябва да се знае, че те са съставени от детския отдел на нашата библиотека и те не повтарят контролните въпроси, които са включени в учебното съдържание. Да, да. Те се постараха да измислят други въпроси, с които ние да проверим наистина нали, детето през лятото чете тази книга. Така че това, че някои деца бяха попълнили книги от предните години, които са прочели, не е лошо, защото децата трябва да се стимулират да са активни, да. Пропуски. И това, че помнят отговорите, това е прекрасно, значи наистина тази книга ги е впечатлила. Сега ще видим тази година каква ще бъде активността, но се надявам но гледаме, да бъде доста наистина оптимистично. По-голяма. Да, тези резултати определено трябва да гледате доста оптимистично за тази година. Доказателство, че децата се интересуват от кампанията и то с доста голям интерес е, че сами ни предлагат на сайта кои книги да включим. Говорим за предложение на сайта, аз проверих, има интересни заглавия, определено изпъква фактът, че присъства доста литература, която в момента наричаме фентази. Да. Оказва се, че това е любимия жанр, който децата четат в момента. Госпожа Тарандова може да потвърди, те имат и статистика, доколкото знам. Значи, фентази, екшън, хорър, наистина това са жанровете, които владеят в момента децата. От първи до седми клас деца? Да, по-скоро 5-6. Да, 5-6 клас, да. Това е възрастта, в която така... Въпреки, че нали, има деца, които винаги има изпреварващи, има такива в трети клас, които почват да четат Стефани Майер, но сега това е въпрос на личностно развитие. И точно това се отличава целия портал, че ние се постарахме наистина, освен литературата, която се препоръчва на децата в учебния процес, да изберем онези заглавия, които провокират и ще създадат интерес към четенето в децата. Така че са абсолютно, как да кажа, представителна извадка. Ние сме избрали 20 или 30 книги, в случая не знам на колко се спряхме последно да останат, може би около 30 препоръчителни 30, заглавия, но те са на базата на нашите наблюдения и на тези на колегите от другите градове. Така че може да се твърди, че наистина това са предпочитаните от децата, които лично ги търсят от библиотеките или си ги купуват от книжарниците, зависи вече от възможностите. Това спокойно. Тази информация може да се използва и при маркетингови проучвания от страна на книгоиздатели, от страна на книжарници, несъмнено, но би могла да бъде полезна и за Министерството на образованието и науката. Обобщаващите данни, които вие всяка година трупате от гледна точка на прочит на книги, от гледна точка на интерес, може ли да послужи в подкрепа на Министерството на образованието? Със сигурност. Ние... Елемент от кампанията Забавното лятно четене е, че това, че ние провеждаме кръгли маси, посветени на проблемите на детското четене, на литературата, която се изучава в училище и на тези кръгли маси участват учители, библиотекари, университетски специалисти, психолози, които се дискутират определените проблеми и излизаме с предложения към Министерство на образованието. Дори предишния министър Игнатов, той така каза, че той всъщност е мислил върху списъците, дал е препоръки, призовавал е своя екип, но като цяло процедурите по промяна на учебните планове са по-бавни, да кажем, тъй като са свързани с екипи, с одобряване на съдържание, с нови поръчки за учебници и може би все пак с течение на времето нашите усилия по някакъв начин ще повлияят този процес и наистина децата ще почнат да учат по-близки до тях произведения. А откъде си набавят книги децата? От библиотеките? От приятели, от книжарници. Посещават ли библиотеки децата? За съжаление, аз мисля, че не. Толкова, колкото би ни се искало и проблема е, че библиотечните фондове не са достатъчно обновени. Разбира се, проблема е свързан с финансови средства. По-малките населени места. Навсякъде е проблем. Да, финансирането по отношение на библиотеките от години, можем да кажем, че в колапс. Средствата се намаляват, да кажем сега от една година са
на едно ниво, но определената субсидия по никакъв начин не дава възможност наистина библиотеките да поддържат онези библиотечни колекции, които най-точно отразяват интереса, търсенето. Детската аудитория е специфична. Децата не искат подвързани книги, такива, които са ползвани много години. Те предпочитат новите издания, илюстрираните добре издания, и в това отношение издателите правят доста добри книги, но не е възможностите на повечето библиотеки да набавят достатъчно количество от тази нова литература. Така че в тази посока ние разширихме базата на платформата тази година и наши партньори ще бъдат и Асоциация Българска книга, и Глобални библиотеки България. Така че се надяваме с усилията на толкова подкрепящи ни организации наистина да се създаде онзи интерес и да могат повече нови книги да влязат в обществените библиотеки. Да е било чудесно. А мястото на електронните книги в цялата работа? Със сигурност го има този момент. Децата обичат да играят с таблети, с всякакви вече смартфони. Нормално и електронните книги да... Мислите ли да обновите и вие в тази посока да предложите съдържания, които да бъдат... Ами, по-доскоро към момента това е проблем на авторското право и на регулация между Асоциация Българска книга и това по какъв начин да се отдават за четене от библиотеките електронни книги. Иначе има възможности за закупуване на електронни книги български. Не много, но постепенно мисля, че ще нараства техния брой. Така че... Въпрос на близко бъдеще е, според мен, подобна литература да се включи. Нашата библиотека, примерно, предоставя, ще започне сега да предоставя, но на английски език такива. Било пак полезно доста, така или иначе. Да. Като... Да, трябва всяка възможност и желание за четене да бъде стимулиран и задоволяван. Така, така, несъмнено. Един последен въпрос. Коя книга е четена най-много? Колко пъти? За 2012 година беше Меч Пух. Безапелационно. Да, най-четената книга. Колко прочета? Ще ви изложа. Точно за статистиката. Да. А 2011-та? 2011-та беше, мисля, Пипи. Че... Пипи Дългото чоравче. Да, Пипи Дългото. Добре е, че продължават такива книги, които са класически детски произведения, все пак да... Да. Все пак... интересуват децата. Да, ще видим тази не бързат година. Да растат все още. Но това си е вечна книга. Сега приключенията на Пипи. И още веднъж да кажем за инициативата. Кога, какво, къде? На 28 май сега стартираме инициативата. Тя ще продължи през цялото лято. Децата могат да попълват читателския дневник. Кампанията ще завърши края на лятото. Около първия учебен ден ще обявим резултатите за най-четящ град, най-четящ училище, най-четящо дете и най-четената книга. Да се организират и да се включват в инициативата. Призоваваме ние от екипа на сутрешния блок на телевизия Радио България ОНР. Благодаря ви още веднъж. Благодаря.